Зимните приключения на Пепе. Една сутрин Пепе погледна през прозореца. Навън всичко е побеляло. Еха! Извика той. Зимата е дошла. Децата отдавна играеха навън. Пепе се разхождаше по снега, когато чу някой да го вика. Зад дървото той видя едно смешно човече, което надничаше и му махаше с ръка. Кой си ти? Попита Пепе. Аз съм Снежко. Отвърна човечето. А ти кой си? Аз съм Пепе. Отвърна мишлето. От този ден двамата станаха неразделни приятели. Една сутрин в къщата на Пепе връхлетя Снежко. Ела, Пепе, да отидем бързо при децата. Какво се е случило? Попита Пепе. Нещо става при децата, Пепе. Пепе се засмя и каза. А ти откъде разбра? Чух децата да си говорят. Отвърна Снежко. Хайде да отидем при децата. И двамата приятели тръгнаха.